Значи при мен има един такъв момент, че не мога да кажа старт и почвам. Трябва без да искам да пусна камерата случайно и като съм вече пред свършен факт, някакси трябва да започвам видеото. Не мога да кажа старт и почвам да говоря. Не става така, просто не знам какво. Това е нещо подобно като в часовете по физическо, когато бяхме 800 гадни метра и всички се нареждаме и господин каже готови и хоп. И като го чуя това хоп, направо ми идва да си изповръщам вътрешностите. Ужасно е. Здравей, Менак Стойчев тук и преди сме започнали видеото с фактите, последите на Facebook, където споделим постоянно това, което се случва около мен. Ще можем да си говорим, отговарям постоянно на съобщения във Facebook. Просто е по-предразположена на такава среда във Facebook да си общуваме, колкото тук в YouTube с коментарите и така нататък. Също така във Facebook споделям това, което се случва около мен, споделям за видеята, споделям модели канала, това, което качвам там. Общото е лобито на всичко това, което правя, така да се каже. Така че ако това, което съм качил до сега ви е харесало, последвайте ме и във Facebook, има какво да видите. И започваме с фактите. Факт номер 1. Знаете ли, че оригиналното име на прасето е Плектрум? Среща се в български език като плектър. В източната култура го наричат плектра или бачи. Той е с малко по-различна форма, но принципът е същия. И с такова чудо се свири на инструменти като шамисен, например. Също така елемент с подобна форма и наименование се среща в по-ранните модели на пианата. И там, където се случва контакта с струните, се използва подобна пластина и тя се нарича плектър. И горе-долу прилича точно като китарно перце. Даже може да си чупите едно и си го използвате за китарата. And when I take that jack out, in it is a flexible tongue. And in that tongue is a tiny little guitar pick, which we call a plectrum. Факт номер 2. Знаете ли, че звукът е енергия под формата на вибрация, която минава през въздуха и през пространството и се предава чрез молекулите на въздуха или през други материи, като дърво, метал и така нататък. Всяка материя си има своето характерно свойство и според това свойство вибрацията на звука минава по различен начин. Което ни отвежда към факт 3. Знаете ли, че в космоса като е вакуум и като няма частици или поне не са толкова близо една от друга, че да правят контакти и да се осъществява вибрация, тази вибрация не се предава, съответно няма звук в космоса. И ако случайно сте космонавт някой ден и излетите извън орбита на Земята и викате в паника и с надеждата някой да ви чуе, това няма да стане. Защото няма частици, които да предават вибрацията и да се чува звук. И по ирония на физиката, ако сте гледали космическите битки в Star Wars, всъщност няма да се чува нищо от тях. Sorry, Star Wars. Факт номер 4. Нещо, което не ви казах по-рано, за да ви запозная, е, че тази вибрация, наречена звук, е просто вълнение в пространството. И това вълнение според честотата на вълненията, според колкото са вълните на тази вибрация, тези вълни се измерват с херци. Тоест, колкото по-често са вълните, толкова повече са херците. Човешкото ухо може да лови между 16 и 20 хиляди херца, обаче тоновете над 4000 херца са трудно ловими и не могат да се дефинират като точна нота, дали е долу, ла, сол и така нататък, и затова звучат и се възприемат просто като шум. Факт номер 5. На всички любимият ни тон ла. Днес той е в стандартна настройка 440 Хц, който е взет според официално интернационално споразумение в периода на 39 до 41 година. Но историята на тон ла започват още по-рано. 1788 година е имало подобно споразумение в Париж, където са съгласили на стандарт 409 Хц. По-късно през 1850 година е имало подобно споразумение в Виена и Берлин за 442 Хц. Малко по-късно през 1858 година в интернационална конференция в Париж са променили стандарта на 435 Хц. Още малко след това през 1885 година в интернационална конференция в Виена е бил потвърден същия стандарт 435 Хц. Иначе казано, от херц на херц през годините и между народите, най-накрая сме стигнали до консенсус, че да сведем нещата до стандарта от 440 Хц. Факт номер 6. Този факт направо беше mind-blowing за мен. Знаете ли, че инструментите тромпет, тромбон, валдхорн и туба използват вибрацията на устните, т.е. е това нещо. Този тембър го използват, за да се създаде звук. Тоест от устните идва този звук на инструмента. Това е тембъра на инструмента. И вече според устройството и формата на инструмента се променя този звук да звучи като определена нота. Докато при други духови инструменти, като при саксофона, например, не се използват устните, а вътре има една пластина, наречена езиче, ако не се лъжа, която е направена от бамбук, тръстеник или тръстика или други синтетични материали, че да вибрира и да създава този звук. Факт номер 7. Знаете ли, че първите цигулки са били създадени за да имитират човешки глас от италиански лютиери между 16 и 18 век?
И наистина съм срещал хора, които твърдят, че цигулката наистина е най-близко звучащ инструмент до човешкия глас. Факт номер 8. Не е мит това, че може да щупите чаша, ако извикате силно към нея. Единственото условие е вашия глас да е със същата честота като на чашата. Иначе казано, удряте чашата и чувате тона, който звучи. И точно този тон трябва да възпроизведете, викайки към чашата продължително и може да я пукнете. Да, и още едно условие. Чашата трябва да е кристална. Факт номер 9. Знаете ли, че шумът, който чуваме по радиото и телевизията, който няма сигнал, е реално радиация и радиовълни, които идват от Вселената, от експлозия или от нещо друго, които минават през Земята и се възпроизвеждат през тези устройства. Това като го разбрах първия път бях просто mind-blowing. Наистина това като си го представиш, че наистина ние възпроизвеждаме звуците от Вселената по този начин. И последно факт номер 10. Знаем, че има западна и източна култура и в музиката е така. И вероятно повече от вас са запознати повече с западната култура. Това са повечето неща, които чувате по радио, телевизия, YouTube и така нататък. Познанията, които имаме за музиката или музикалната теория, които има от западната култура, са много малко или почти несъвместими с източната култура. Защото ще ви дам пример. Преди ние в България сме имали нетемпериран музикален строй. Темперирания, ще ви дам пример с китарата, е тази подредба на парчетата. Нетемперирания, малко по-разместени парчета, съответно всеки тон ще звучи малко по-различно и с течение на времето, пак на принципа на конференциите и така нататък, сме свели нещата до този темпериран музикален строй. На същия принцип подобен е в източната култура, там пак са по-разместени по различен начин парчета и звучене, съответно интервалите, които ги имаме при нас и нотите, които звучат при нас по един начин, нямат нищо общо с тези, които звучат в източната култура. Съответно, не можем да смятаме интервали, не можем да смятаме настройки, честоти, всичко е тотално различно. Освен ако по някакъв начин не си приличаме по ритъм и нещо такова. Добре, маняци, това беше видеото за днес с 10 факта за музика, звук, музикална теория, звуци и каквото ще го кажи. Надявам се да ви е било интересно, полезно. Ако е така, ако сте харесали това видео, дайте палец нагоре. Също така отново последете на Facebook, споделям това, което се случва около мен, споделям и в SoundCloud, последете ме и в SoundCloud, споделям музиката си, това, което пиша. Продължавам работата с албума, ще ви държа в течение в Daily Стойчев, където може да ме последите също. Това ми е втория канал, който снимам по-аматьорски неподредени видеа, качвам събитията ежедневието и неща, които се случват през деня. Ако някой го интересува какво правя през деня, начинът ми на работа ежедневни глупости и такива работи. Това беше всичко от мен за днес, маняци. Надявам се е било полезно и да ви е харесало. See you следващия път. Чао, чао!